учите зора няма право да стои на терена вътре. И къде е вътре, това не е на терен? Той нещо сега вътре бе, човек, ти се гледай другия матч. Оф. Да, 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 няма смисъл. Ма не е така, да, да, да. Тони! Братанка! Вие как сте в резултат? Бий ми за сега. 4-1 ли? Хващаш! Или биш? Браво! Браво, Пловдив! Тук е много много битен. Арес? Така 4-1. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова